Студио Тапоро ТВ. HD качество и добри сини за контакти. 089-56-177-86. Само с връзка с Тапоро ТВ и Тербой ТВ. Връзка с него. 089-72-72-800. Тербой ТВ. Абитуренски бал, рождени дни и сватбени тържества. Гарантирано качество. Град Ямбол. Фото-видео. Тапоро ТВ. Тапоро ТВ. Вашия избор няма да бъде погрешен. Тербой ТВ. ТВ. Слънцето събуди ме пак със своите лъчи и денят започна ми отново пак с теб. Чувствам те близо, ръката ти, чувствам пак Исус. Нежна музика душата ми звучи. Святи Дух, аз чувствам те капки дъжд над мен. Боже, сила даваш ми да вървя с теб напред. Чувствам те близо, ръката ти, чувствам пак Исус. Нежна музика душата ми звучи. Слънцето събуди ме пак със своите лъчи и денят започна ми отново пак с теб. Чувствам те близо, ръката ти, чувствам пак Исус. Нежна музика душата ми звучи. Допира на моя баща. Гласа, чувам гласа,
аз чувам шепота на моя баща. Исусе мой, ти си тук, аз моля те душата ми да напоиш. Аз моля те, Исусе мой, живота в мен, татко мой, да подредиш. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен, татко мой. И тръгва да видят какво. Нека отидем тогава в Витлеем и нека видим това, що станало, което Господ ни и дойдоха бързо и намериха ангелите, каквото са казали на овчарите, всичко това, което ангелите известиха, овчарите видяха това. Но какво направиха? И дойдоха бързо и тогава видяха и разказаха какво им беше. Бъди този благовестител. Кирдямари, нали? Вечерта почнаха да ходят. Защо? Да благовестват. Едните ходят, за да благовестват раждането на Исус. Едните благовестват друго. Разбирате ли, нали? Ангелите отидоха, видяха раждането на Спасителя. Обаче отидаха и почнаха да разказват това, което видели. Това, което видели. Нека да бъдем от тези благовестители. Нека да бъдем от тези евангелизатори. До тук ще спра. Чакахме да дойде камерата. Сега ще се приготвят най-малкият хор от нашата среда. Емо? Дома свой на Господ Бог послушен бе, пое неизвестно на къде. Защо? Защо, Бог, знаеше защо? Какво да те подсетя звам, на истина ли тръгна сам? Давай.
Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес желения хляб и ни прости ни дълговете, както ние простихме на нашите длъжници. Не ме вежда изкушение, но избави от лукавия, защото САЩ му е Твой, силата и славата до вековете. Амин. А рождението на Исуса Христа бъде така. След като бе изгодена майка му Мария за Йосифа, преди да бяха се съединили, тя се намери непразна от Светия Дух. А мъжът и Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Но когато мислеше това, ето, ангелът от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Светия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото Той е, който ще спаси людето си от греховете им. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: ето, девицата ще зачне и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И тъй Йосиф, като стана от сън, стори както му заповяда ангелът от Господа и взе жена си, но не я познаваше, докато тя роди първородния си син и нарече го Исус. Амин! А не, извинявай, Божидара. А когато се роди Исус в Битлеймдейските дните на цар Ирод, ето мъдреца от изток пристигнаха в Йерусалим и казаха: къде е идейския са, който се роди, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Алилуя! Какво чудно това, цари! Смите и цар Иерусалим да само с него. Затова всички се събраха народни глави, свещени и книжници и ги разпитали къде трябва да се роди Христос, а те му казаха в Битлема. Юдейските затова като е писано чрез пророка. Елена. Амин. Това показва вечик. И ти, Витлеем, земи Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моя народ Израил. Амин. Знаете ли за какво се разправа? И Божана, и Кокия Консине, и Чона. Те казват това, защото водени мъдреци са водени от една звезда и отиват директно при цар Ирод. И го питат къде е новият цар, който се е родил. Ирод се смути и цял Ерусалим с него. И той разпитваше по кое време се е родил Спасителя, за да отиде уж да се поклони и той. Обаче това всичко става чрез пророка, който казва: Елена, и ти, Витлеем, землю Юдова. Тогава Ирод повика тайно мъдреците и мателно научи от тях. Времето, когато се появила звездата и като ги изпрати в Витлеем, казал: идете, разпитете мателно за детето и като ги намерете, известете ми, за да ида и аз да се поклоня. Амин! Исус е Господ! А те, като изслушаха царя, тръгнаха си. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря на мястото, където беше младенеца. И като влязоха в къщата, видяха младенеца с майка му Мария. И паднаха, та му се поклониха, принесоха му дарове, злато, ливан и смирна. Амин! Амин!
А понеже бяхме предупредени от Бога на Суне да не се връщаме при Ирода, те си отидоха през друг път в своята страна. Отиването им, ето ангела, Тоти Господи се явява сана на Йосифа и казва: «Встани, вземи детето и майка му и бягай в Египет, докато ти река, защото Ирода ще потърси дето, за да го погуби». Амин! Амин! Който кара. Баба и дядо, който чете. Ако си щастлив, си Исуса, пляскай с нас! Ако си щастлив, си Исуса, пляскай с нас! Ако си щастлив, си Исуса, ти ще изявиш това! Ако си щастлив, си Исуса, пляскай с нас! Ако си щастлив, си Исуса, тропай с нас! Ако си щастлив, си Исуса, тропай с нас! Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това. Ако си щастлив с Исуса, тропай страх. Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Амин! Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Амин! Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това. Ако си щастлив с Исуса, пей амин. Амин! Още едно, още едно! Ако си щастлив с Исуса, скачай с нас! Ако си щастлив с Исуса, скачай с нас! Ако си щастлив с Исуса, ти ще изявиш това! Ако си щастлив с Исуса, скачай с нас! Кака, че не са каски да скачат, кака не са бутурина по им помареч агенда. Сега да запазим тишина. Исус е името на
свято. То е символ на любовта, прекрасна е като зората и чистото святостта. Исус, ти си ни изкупил със едната скъпа на кръвта и вместо нас разпънат на кръста, ти страшни муки потърпя. И днес като зората сияй в нашите души, дъхът му дава свобода, която всички ще спаси. Амин! Амин! Исус е Господ наш Спасител и Цар, Той се роди за нас. Марио, ще те срещнем с песни и с чисти сърца, то с който е сгрей като звезда, днес роден като дете, вечно ние към Бога ще издигвам и насеща го по слави. Той те обича и в твоето сърце иска да се роди, да те дъхне в живота, ще умие греха и поток от светлина, ще те води в пътя на светост. Честито Рождество Христово ви казва днеска и децата, защото светлата звезда отново ни носи радост за сърцата. Далече е кошера и Витлеем, тук при нас няма овчари, но ние искаме да дарим на нашия Спасител чудни дари. Понеса ни далече мисълта в незнайния обшир свят над сред мрака на нощта, звездите сребърно блестят. Амин! Слава Бога! Една звезда внезапно разпиля на мрака нощта, черните коси и светлият луч небесен спря. Спасителят където се роди. Там, където Спасителят се роди. И стигаме дори без закъснение до малката хупена кошара, а там ни чакаше чумното видение на рождествената повест стара. Но тази вечер нова е за нас, защото той се роди сега и всички ние му носим рождествената ясла в своите сърца. Георги, дай да пазнем малко тишина, да се чуи само Георги, Пепе. А понеже ни излезе заповед от Кесаря Августа да се напреброят на целия свят и всички отиваха да се записват на целия град. И така отиде и Йосиф от Галилея, от града Назарет в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода на Давид, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше Непразна и който бяха там, дойде и време да роди. Амин! Алекси? И Данчо? Данчо тук ли? Да. Данчо, малко е Данчо. Те има 12 евро. Алексия от 10 до 11, а Данчо от 15 до 18 стих. Но ангелът им каза, не се бойте, ще ви благовестявам голяма радост, която ще бъде за целия народ, защото ви се роди в град на Давид, Спасител, който е Христос Господ. Амин! И ангелите си отидаха на небето и овчарите си рекоха един на друг. Нека отидем и видим ангелите какво ни завиха. Бързо намериха Мария и Йосиф и младенецът лежат в яслата. Каквото ни беше изявено, това изявиха на малкото детенце. Исус ви обича. Амин! Амин! Селим и Стоян. А Мария скътваше всички тия думи, в сърцето си размишляваше над тях и овчарите се завърнаха славещи и хвалещи Бог, за всичко, което бяха чули и видели, според както им беше казано. Браво! Днес
е празник чуден, Христос се роди, камбаните бият, а елхата блести, но трябва в мрака на твоята душа да блесне рождествената светла звезда, тогава ще станеш... Шарай ти, засна ще запееш, Христос се роди, за радост на своя сърдечен олтар, скъп го ще просещеш небесния сар. Той е сар, той е сар! Амин! Айде тишина! Честът поти се, който се свалиш днес е медлецът, мъдър си ти, що му от живота си може да даваш теро, давай не се думи, а напочва макар и корава, има смисъл да сеш сега, идва ден, който Бог възрастява, тези вечно добри семена, из духа си от избора вечен, из... ти за другите носиш вода, огън простиш, за да бъде изпечен хляб, отчуден от вечни слова. Търсиш тези прекрасни ливади, към който Христос ни зове, за да няма такива прегради, в който духът ще умре. И макар, че посято семе с много трите сълзи, летерично бездуши умре и да дадем, който Бог го изпътва. Амин! Знаете ли колко труд са положили тези децата да направят тази програма? Те всяка събота и неделя са били тук на това място. И просто няма какво да кажа. Вие сами сте свидетели на това, което се случва. Нека да оставим децата си да дойдат при Исус Христос. Нека Господ да прослави името си чрез тях. Алелуя. Защото Бог е приготвил чрез младенците и в случай ще да прослави своето име. Амин. Няма да забравим и брат Емо, и сестрата, които са били с тях събота и неделя. Много труд са положили, стихотворение на самата храна им приготвя тази жена. Много труд опрала им оставила екента, това е уляка, да кирва да им топло, да им уитно на децата. Докато той ги учи, тя оправя от другата страна, гледане за децата, закуски и такива неща. Всичко това поправим за нашите деца. Радваме се тогава, когато виждаме детето си излязло от тук на това място и казваме нещо прекрасно. Казваме нещо за Исус Христос. Казваме за нашето Исус Христос. И децата ни, благодаря на Господе, видяхте, че повечето стихотворения да били са казани на Исус. Нали така? Това им било първото. Обаче те ще продължават за напред. Нищо приготвихме още по-правда с тях. Много труд, обаче техният труд няма да бъде награден. Ние сме на края на нашето служение. Сега ще спеем една песен, с която ще мине дискуса за нуждите за църквата. Бог да благослови децата ни! Амин! Айде, братя. Оливър. Слава на името ти, Исусе. Благодарим ти, Татко, тази вечер. Боже, да вселяме Твоето свято име, Господи. Благодаря ти, Господи, за тези чиста, който Господи ти си преготви. Хвала да прославиш Твоето свято име, Господи. Издигаме ти, Татко наш. Ковинето и то Христос, то срочи бетелика. Ковинето и то Христос, свестина сате живина. Ковинето и то Христос, живина увек е не саме. Ту саме те живина. Христос,
Това спаси ме, да видне тото Христос. Те живи на уме, кере са ме, ту са ме, те живи. Ешуа, слава на Бога! А кажи какво, алелуя, Ешуа!